Няма човек, в чийто живот да не се случват ужасни неща. Знаете, има дни, в които сякаш всичко се е наговорило и действа против нас. Хора, всеки един от нас почти няма, поне аз не съм срещала човек, който да не е преживявал раздяла, несподелена любов, а болезнено изоставяне. Имаме два избора в такива моменти. Да решим нещата през агресия или през любов. Когато изберем да решим нещата през агресия, в частта на насилие, можем да го направим през насилие към другия, обаждания, моленици, нарушаване на личното пространство, не дай си Боже и заплахи. Можем да изберем да го направим и през насилие към себе си. Лягам, не мърдам, гледам в тавана. Вещества, алкохол. Но можем и да изберем и любовта. Любовта не просто към себе си. Защото в такива моменти почти никой от нас не се обича достатъчно. Можем да изберем любовта към другия, любовта към другите, любовта към хората, които имат нужда от нея. Какво казвам с две думи? Можем да изберем да слезем, можем да изберем и един път нагоре. Няма да е лесен. Затова е нагоре. Но това е единствено пътят, който ни води към това да виждаме нещата малко по-широко, малко по-свободно, малко по-мъдро, по-широка перспектива. Да потънем в самосъжаление има своето място в етапите на нашата скръб. Но знаем, последният атом тук се движи, се променя. Ние искаме да спрем в тези моменти. Окей, нека спрем. Дори нека се посамосъжаляваме. Това има своето място, но има и своя срок. Един мъдър и много уважаван от мен човек един ден ми каза: Нино, ти си боец. Отстрани, когато ме гледат хората, много често казват: тебе няма какво да те оплаши, тебе няма какво да те бутне. Не е вярно, хора. Аз съм човек като всички останали. Бъдете и вие бойци, но не през агресията към другия. Не през агресията към себе си. Бъдете истинските войни с големи бели крила и огнени мечове, които да правят света по-добър, почвайки от самите себе си. Има изход. Затова и ви поздравявам. Едно парче на вечния преход. Не го съдете, разгледайте го и го чуйте в друга перспектива. Всичко се движи, всичко върви, всичко тече, всичко се променя. Бъдете не само бойци, бъдете творци на живота си. Факта, че ви има на този свят, без значение, че днес, оставайки сами, изоставени, се чувствате сякаш края на света настъпва. Това е днес. Има смисъл да сте тук. Просто може би още търсите този смисъл. От милиони сперматозоиди един единствен е успял да стигне до яйцеклетката, която е избрала точно пак тази яйцеклетка да го пусне, да се развие една успешна бременност, да се премине през знаете колко месеци, да се стигне до едно успешно раждане.
И ето вас вие имате ли представа какъв шанс сте да сте точно вие, с вашите гени? Точно вие. Шанс 1 на милиони. Не губете този шанс. Търсете смисъл. Смисъл има. Винаги. Дори и смисълът на живота да е просто да го живеем, там изкача истинския смисъл. И то не веднъж в живота. Ако нямате личен смисъл, никога няма да бъдете смисъл и за някой друг. Какво казвам? Не влизайте в зависимости. Дали ще сме зависими към вещества, към човек, към контрол, механизмите са едни и същи. Ако нямате личен смисъл, няма да бъдете смисъл и за друг човек. Ако човек единствен е единствения ваш смисъл в живота, и това няма да продължи дълго. И за да го кажа и с финтифлюшки, една мацка, бидейки благодарна, че не използвам твърде напудрени изрази и профи термини, се изразявам свободно и разбираемо за хората, да го кажем и с малко финтифлюшки все пак. В моменти на голяма скръб, загуба, раздяла, максимално бързо, след като минем обаче по своя си път през фазите на скръбта, вижте си ги в интернет, трябва да включим бързия вагус. Тоест да активираме отново нашата нужда от принадлежност. Това ни е първа основна социална човешка потребност. Да сме между хора, човека за човека. Защо? Защото хората са нашата единствена реалност. Не човека. Хората. А знаем, че в моментите на силна скръб, на психоемоционални травми, процеси, които текат в нас бурна сила и всякакви биохимии, границата между това да изгубим реалността, да прескочим прага и да влезем в психопатологии е много, много тънка. Та надявам се, съм стигнала до сърцата на тези от вас, без финтифлюшките, които в момента преживяват такъв период в живота си. Има смисъл. Създайте го обаче. Нищо не идва с ракета от космоса. А бидейки потънали в самосъжаление, в отрицание, дори да реши космоса да спусне вратичка, гълъбче на рамото, ние сме твърде заети да се самобичуваме и да отричаме живота, за да видим пиленцето. Затова създавайте, творете. Човек е творец.